взехме Благоевград. Точно така. Не се държи така телефон. Значи, той е на 3 егера, аз съм на 3 бири. И сега скачаме в Шандравана. Възможно най-тъмната уличка. Да, аз обичам да ходя по тъмното, защото съм Батман. Естествено, че се виждам. Аз сияя. Като звезда съм. Една добра инвестиция в страхотно луно. Нямам търпение да видя лъва. Да, той няма да... Лъв! Лъвът мазна. Ето бе. Да, снимаш ли това? Не. Как ще нападна? Около нея се събраха някакво, буквално глутница кучета се събраха около нея и хора и малки деца, които да галят кучетата. Да, но никой нас не гледаше. Имам един много личен въпрос. Ти слуша ли групите? Не съм. Ето това е едно много хубаво легло. Какво става, бе? Как се чувствате? Чакайте. Ето какво ще се. За дядото с кибрид. Не правете така. Пешо, между другото, Пешо, между другото, слушам. е най-красивият ни приятел. This is Димитър. This is Ганя. Как ще съм се надежда? Именно! Аз съм в мъжка барлога и искам да видите колко шукарите разбавници има в този апартамент. Много широк и огромен. Всеки има правото да няма вкус. Бързо се учи, нали? Копирайтното, just saying. Това е богомолка. Имаш богомолка, някакво смешно куче с тъжно личице отгоре. Чакам Субкарпати с нетърпение. Обаче, ние сме 15 минути по-рано, което е щастие и сме с Димитър. Вижте колко е сладък. Имам един много личен въпрос. Ти слуша ли групите? Не съм. Добре, слушаш Линшо, но не и групите. Линшо си да служава. Няма да го коментираме. Иначе средната възраст на пътуващите, може би, да кажем... 45. 55, не знам. И в момента минава един интересен влак. Вече сме в Благоевград
И виждам рекламно табло на фестивала, на който сме. Така че, ето е там. Кросинг Джумая. Така че съм в правилния за щастие, защото представете се да не сме. Не знам къде се намираме в момента. Град е най-големият град в Югозападна България. Ето, това е мол. Какво си купи? Зарядно, защото аз не си нося зарядно. Качваме се на втория етаж. Много умрял мол, няма нищо на втория етаж. Това е яка пейка. Благоевград. Благград. Ти каза, че... Какво беше каза, че... Какво беше каза? 2 от 10. Изглеждаш яко само едната част. За това бих дал 3 примерно. Да, нагоре етажите бяха много яки. 10. От 10. Не струва. И аз съм 2 от 10. Има само Пепко и някакви рандом магазини. Които са подобни на Пепко, И Минимарт. което е загуба. Да, Минимарта е съвсем сваля оценка. Задължителна част. Явно. Бяхме до Пепко, за да си купя чехли и не си намерих чехли, което е малко загуба за мен, но един губи, друг печели. Купих играчка за моята бебе, което не е моя бебе на кака. И е много сладка и е китче, снеже море и Sea World. Тези неща са малко кучешки, обаче децата, бебетата също се радват. Ето малко ASMR. Ногтите ми се съчетават с цветовете. И аз много искам от този фестивал да си взема плакат за стаята, а тук навсякъде има наспамени плакати, но проблема е, че малко са преживели всичко според мен. То валяло дъжд, какво ли не. И трудно ще ги отлепим. Ние ще слушаме балканска музика на площад Македония, което е готино, звучи интересно. Имаме към киното. Да, защото. А кой е Иван Михайлов? Да, още сме с багажи, за жалост. Не е лесно. 10 от 10 за този парк. Много ми харесва. Изглежда свеж. Свеж, нас и свеж, да. Майко, те рециклират. Това е... Я ти го кажи. Районна прокуратура. Ти ма тролиш. Тролата, да. Значи това е много тъпо, защото няма никакви точки по средата. Така че Кокозайо и тайната на мармота дублиран е в 1600-я час. Ето това е Кокозайо. Това не е ли втория филм на Кокозайо? Ти да си го гледам. Аз искам да гледам това. Ама то още не съществува. И да. Иначе много готино. Много като банка. Банка? Да, някакъв сейф. Много автентично, има 4K. Гледате. Малко духа вятър, какво ще кажеш?
Това е дем. То направо джамия. Еми, тук ще се провеждат. Не е много голямо пространство. Даже, никак даже. Да, Благоевград все пак. А пък там има много хубава гледка. Ужас, това не е хубава гледка. Не, че е хубава. Найлоновата дървичка, която летеше. И това пък е най-хубавата гледка. Значи, направихме една добра инвестиция в страхотно Уно. А иначе, аз купих други. И така сме квит, макар че моите са по-евтини. Ще сега размени масло, аз ям Уно. Добре! След доста пътешествия стигнахме до хотела с няколко час и нещо по-рано. Даже май почти 2 часа. Да видим дали ще ни тренят. Добре, това е неговото легловище, обаче не може да се отвори прозореца. Ще успееш, вярвам в теб. Това е моята стая. Сега ще играем Аднуно. Е много просторна. Има място за още един човек. Опитахме се да го спънем, защото ми се искаше да лежим. Не лежим, да играем на него, ама. Имам една доста потискаща баня. Защо е потискаща? Първо, тук пика поможеш. Не, нищо не се вижда. Не, че ми трябва, аз съм сама. Второ, нямам чехли. Е доста дълга. И е много високо самото огледало, но няма проблеми. Важното е да има вода. Пък всичко останало няма значение. Важното е да е фонтан. Ама не се затваря. Не. Всъщност има ядове, но... Да, ето затваря се. И да. Искам да видите колко е запустял центъра. Това е визия. Това е... Вижте колко добре е нарисувано. Колкото повече приближавам, толкова повече детайли се забелязват. Реших, че трябва да снимаш. Францията е хубава неща. Как да ги извикам? Да, окей, стана се. Отиди до тях. До тях? Или се там. Ето бе. Да, снимаш ли защо? Не. Чакай, сега ще ме нападна. Здравейте, сладките! Животолюбец. Ела да снимаш как се опитват да хващат. Ти успява! Виж, има проблеми с ученството. Как си успя? Добре, спокойно се. Тя като успяват и двете. Така яко. Направо го разката. Добре, разбраха. Пробваме някакви фреш от морко, портокал и мандарина. Защо го правиш настрани? Как? Не мога така. Харесваме. Фреш с салата е страхотно. Не знам, звучи много гадно. Усеща се портокала, звучи гадно, аз го казвам. Но това е много хубаво. Да, то. Оставай да не е хубаво. Това ли ти е вечерята на теб? Ми засяда.
камерата. Целуни камерата. Кой яде? Арбе, играйте си! Играйте си! Как гледа? Според мен е бил човек на леси живот. Аз с това запознах ли се преди малко? Значи тя купи цял пакет кучешки сладки, нахрани 3 кучета. Какво? И около нея се събраха някакво, буквално глутница кучета се събраха около нея и хора и малки деца, които да галят кучетата. Да, но никой не се гледаше. Снимам. Сега ще пробваме помила на това кофе. То иска ли? Не. Ти си едно бяло коте. Бяло коте. Да, добре. Вече го отечавам, мен ме ще така. Котките са малко. Имам чувство, че 90% от времето просто ще снимаме животни. Някакъв проблем да имат. Не. Аз нямам никакъв проблем с това. А не снимай мен, да снимай повече котетата. Хайде, това само това паче. Няма фокус. Това е синематик. Баща му само това. Ама няма нужда да приближаваш така смешно. О, се някога ще се научиш. Оле, това е толкова хубав кадър ще стане отдолу. Ама ти си смешен. Топ снимка. Не е снимка, клипче. И топ клипче. Супер клипче. Червено, оранжево. Оранжево небето. Розово е. Не си да отонизда. Защото е тъмно ли? От тъмното ли те е страх? Еми. Оле. Представяш си моста да се щупи. Ми дай поне да го снимаме. Види моста в О! Няма слънце вече. Оп, чистота ли се чете това? Красота. Оценяваме това, че има и за кученица, и котеница, и птички, и всичко. Птичките мялкат ли? Да, добре. И сега ще тръгнем по тази страшна пътечка. Не е страшно. Къде ме водиш? Ами ще отвлека. Ами... Нагоре парк Бачиново, кое знаеш на колко време? 2 часа. 30 минути не е 2 часа. Прави ревю на това заведение. Какво е ревюто ти? Ами, райско кътче. Ага. Много е готино, работи до 11 през нощта, отваря в 9. Къде знаеш? Защото го погледна в Google Maps. А. Много хубаво място, всичко. Ще отидеш ли? Да, бе, утре. Утре, да. Като сме на Котарашки, ще отидем на рай.
Това е мястото. Развали момент. Много хубаво. Какво? Много хубаво място. Добре. Какво се случва в главата ти? Baby Shark. Не, някоя тъпа песен. Не, нямам песен в главата, просто е приятно. Това ми е чик по принцип. Добре, това са сладки чикове. Вижте колко са красиви. Куклен театър с цветни седалки. Много е сладко. Добро утро. Утро ли е? Да, може всеки... Става път, не знаеш, генг. Превзехме Благоевград. Точно така. Бяхме на куклен театър, беше супер. А схванахте ли защо ни представяха всички сезони? Защото това е красотата на живота. Ами не точно. Но аз си мисля, че защото нали, имаше класическо произведение, което е 4-те сезона ли беше нещо от сорта. Има логика, според мен. Абе, беше много музикално и на мен много ми хареса. Вие от 1 до 10 колко ви хареса? Пак ще ти 11. Скалата не е достатъчно за това произведение. О, добре, прощавай. А ти какво ще кажеш, Анди? 10, аз не съм пел по принцип, нямам обекция. И не, но вече имаме. Като човек, който е работил в куклен театър, и за мен е 10. 10 е, да. И актьорите бяха много добри. Отиваме там. Да. Сега ще вечеряме. Попята никой не го забелязва. Браво! Ти също не се виждаш, да? Покажи се. Ето ги моите приятели. Пепи са. Ето го Пепи. Доктор Донор, намираме се на Рилския манастир и в момента правим блог. Трябва да ти кажа го. Кажи се и ти. В принцип трябва да кажеш нещо, да споделите как дали ви харесва Рилския манастир, харесва ли Рилския манастир. Всичко ми хареса, защото компанията Кадър е е много добра ужасен. от начало. Кадър е отвратителен, но компанията е в много добро състояние. Харесва ми. Най-вече гледките в манастира. Я ще покажа. Еколопистите в манастира са прекрасни. Малко са смешни, но на мен са ми смешни хората. Сега се смешно. Да, Много е красиво място. за тях два. Не, за мен. Аз съм с сокче. Да, на камера. Добре. Това е готино. Сокче. Да, мерси. Това си камера. Благодаря. Сега какво да направим? Да.
Алкохол ли не пиеш? Аз нищо пия, не пуша. Нищо спрем. Ами това е. На мен също ме хареса руски. И аз допреди... Що бе, чакай. Да, пролича си. Къде се намираме? По-близо до Господ. От всякога. Добре, добре. Как се чувствате? Чакайте. Ето колко. Благословен. За дядото с кибрид. Рая. Как се казва дядото с кибрид? Кибрид. Може би Иван. Или Мойсей. Не знам дали Мойсей, ама беше мой ангел. Хранител или? Буквално хранител. Спасител. Спасител, вярно. Луцифер. Дарител. Луцифер. Дава огъня. Добре, стана. Значи, той е на 3 егера, аз съм на 3 бири. И сега скачаме в Шандравана. Смятам, че сме еднакво пинали, въпреки че той е пил много по-тежко от мене. Да знам. Той е някакъв... А Пешо, между другото, Пешо, между другото. Слушам. е най-красивият ни приятел. Бафано, ако не беше Пешо, нямаше да сме тук. Атлето купи чип. Не, шофьората не е важния. Чип с лимон. И тук сме с румбата. С най-тъпия ви приятел, който е слязал в студа по къс ръкав и къси Ето гащи. го, Руменчо. Не бе, обича да се прави на мъж момче. И допреди малко бяхме на сцената. Едно шоу направихме. Бъркаш пътя, а? Бъркаш пътя. Дам телефона на най-красивия човек. О, какво ста, хора? Давам телефона на най-добрия шофьор. Пепони. Какво да кажа? Най съм пребанят. Аз съм шофьора, аз не мога да пия. Аз трябва да ги гледам всичките дете като са напият, защото е много забавно. Плюсовете бях трезен на Рилския манастир. Минуси! Трябва да гледаме този ретар как се мисли за забавен. Здравейте хора, това съм аз, Румен. Това е Антония и искам да се оплача, както казах по-рано, че ми е много студено. Възможно най-тъмната уличка. Да, аз обичам да ходя по тъмното, Изобщо защото виждаш съм се? Батман. Естествено, че се виждам. Аз сияя. Не, Като не. звезда съм. Нагоре си. Та Аз искам да че кажа... са умрели, когато... Да, искам да кажа, че когато отивате някъде и Не знаете... бъдете като Румен. Да, ни бъдете като мен и си вземете и по-топли дрехи. Дори и да е лятото и да си мислите, че климата в България ще е поне 35 Просто градуса. гледайте прогнозата. Хора, така се снима. Така. Да. Гледайте пак долу. Гледайте прогнозата, за да ви е лесно на душата и на Да, тялото. и не бъдете като нея, защото тя има много проблеми.
които и аз не мога да реша. Но това не е проблем. Но, въпреки всичко, давам телефона на следващия. Аз няма какво да кажа. Василева. Бях на концерт. Те ме изоставиха, но то е нормално. Аз съм свикнала да ходя сама на концерти. Не, ти ни изостави. Ние ядохме суши. А ти какво направи? Котарашки. Отиди самичка на центъра. Защото си силна и независима жена. Това постоянно го казвам. Утре няма да си хванем влака. Поне така е плана. За Софето. Защото имаме страхотен шофьор, който кара прекрасно. И така трябва да говориш за приятелите си. Пепино шпара от Троя. Нищо не се вижда. Аз съм в мъжка барлога и искам да видите колко шокаритетни възглавници има в този апартамент, който е много широк и огромен. Какво ще кажете? Живее с Скота. Скот. Това не знам какво е. Това е моя Скот. Какво е Скот? Зерници. Амзерници. О, петица почти. 4,92, да. Това е много забавно. Да, много. Особено когато... сега днеска нямам часове, няма как да ми излезнат. Но примерно ако дам майде 8 понеделника, ето, с 10-я плакат и мястото му в графичния дизайн. Вау, ти имаш теми. Да, обяснявах малко за плаката, какво е плаката, че е вид реклама, че е да възбуди любопитство, да те накара да се позаинтересуваш от нещо и ги накарах да измислят някакъв плакат. Измислиха ли? Някой да. Други още мислят, имат обикновено по 2 часа за една задача. Първият час обяснявам кратко, започват да работят и втория час довършват работа и оценяване. А той спи. Той наистина заспа. Какво се случва? Абсолютно нищо. Той спи с моето гадже. Не, това не е гаджето. Гаджето ми е. Сливени в София. Имаме две различни. Спи ми с Димитър, както и да звучи. Disclaimer. This is Димитър. This is Ганя. Всички така се казва. Как си остави очила? И абсолютно нищо не се случва. Добре, че ти поне си бъден. Другите отидаха да... Знаеш какво, тогава ти пък ще изпуснем след, защото ти вече почна да ме минути. Айде да пробвам това. Какво се случи? Взимам десерта. Аз принципно това пивам само черни шоколад и намерих някакво нещо. Италиански. Черните шоколади не са вкусни. Добре, направи ревю. Няма вкус. Всеки има правото да няма вкус. Бързо се учи, нали? Копирайтното, just saying. Не, значи и аз го използвам. И хората, които ме познават. Ти минаваш метър. Какво значи това? Минаваш метър? Да. Може да го използваш следно. Аха. Минаваш тънкана. Взимай. Няма да ми Това трябва. е шоколад с бубери. Ейде си. Чакай и демонстрирай как изглежда. То... Няма как да... Я пробвай да фокусираш. Това ли ти е правилното? Много хубава песен. Какъв беше тренда? Галяне. Черен шоколад 70% с бубери. Да, Ганя, искаш ли да пробваш? Наскори се сладо, той ще Не оба. На мен ми харесва. Малко е безвкусен като нещата, които ям. Аз обожавам принцип черен, но това няма вкуса. Нищо. Майто в устата ми в момента само шоколад липсваше, не? Не, според мен е вкусен и му давам 4 от 10 или 5 от 10. Вкусно да е 4 от 10, който... Това за тебе 4 от 10, по моята си казва, това трябва да е таван 2. Минус. Ти пиян ли си? Ако само писка,
Ма така, тя е бебе, брат, ама така много дълги косми има, брат. Дългокосност. И все едно е дебела, ама не е дебела, е просто много пухкава и е много яка, брат. Радвам се, че котката те радва. Да, е много яка, брат. Просто седим на... Има едни столове на двора, те. Просто буквално сядаш на стола, печета слънцето от всякъде. И правиш нищо. Нищо не правиш, печета от всякъде, пред теб е една гора и те се гушна в мен, брат, и е мега яко, брат. Наистина, все едно си... Ако има рай на този свят, ще е той, брат. Наистина. Ето това е едно много хубаво легло. Какво стана, бе? Ох, не е лесно. Да, добре. Това е много интересно. Това е розичка. Лека нощ, лека. Кажете лека нощ, чакай. Това е. Здравейте, приятели на Антония. Да. Аз съм много чопнат в момента. Искам да се оплача от Станислав и Петър, защото и двамата са скотове. И ме събудиха 5 пъти, чак да падна. И да. Но съм взет да правя влог и да не мога да се гледам краката да ги мята. Котка! Обърни, да. Тя иска! Ау! Не знам колко се вижда, ама... Да, вижда се. Да, добре, продължавай. Отиваме да деем. Отиваме да деем. Антония да си купи Материал. памперси. Да, абсолютно. Добре, ела. Защо не си взел тук? Защото няма да има избор. Лада. Оле, да. Ба, на мен ми хареса, е така съм зумнат като лънг. Да се гледам няма от правичката. До къде ме водиш? Тука! Ами да, давам ти такова. Никъде не да мога. Казвам ти правия път. Ще оживеем и Петър сега ми вика... Не бе, напред сме. Петър ми вика, чакай! Искам и аз да дойда, чакай! Много сладко, и що не дойде? Защото не е готов. Добър ден, отиваме до ДМ и има ремонт. Но въпреки това живота е хубав, което се очудвам. Надявам се, че не плача, защото е тъжно. Това е благодарение на мен. Направо. Аз нося уют и лъча светлина на хората. Особено на Антония. Да, добре, що му казваш? И... Аз не се наспах, дори да спя самичка и щастлива с Димитър единствено. Нали, идрата. Обаче... Съм благодарна, че поне няма някакви хора, които да ми крещят. Макар че все ми е забавно, защото и аз съм същата. И не мога да го контролирам. И ми е много гадно. Ама Юля така, че се забавлява. Така, добро утро. Днеска сме... Не настрани, защо винаги настрани? Днеска сме след... Да. Ти не се виждаш. Не е важно. Днеска сме след After Night партито. Много разбити, топа на банкета. Малко така ми се спи. Вчера щях да повърна от водката, добре, че не пих още. Не съм спал почти. Станах в 8 и отидох под душа и просто седях под душа половин час. И списал някакво... Буквално седнах на земята и... Какво? Такова... Медитира. Не, водата ме обливаше, нали, от горе до долу. Студена ли беше? Средна работа. Той го направих. Какво ще? Добре, няма да ти се дължи. Добре, направи го така, че се виждаме просто. Добър ден. Цяло беше много добра вечер. Можехме един белот да изиграем със сигурност. Пепи почна да ме учи. Те ли? Да. Не знам. Искам още. Искам пак, ама не знам. Харесваш моята Нещо компания. подобно. Те ми харесаха, да. Да, не моята компания. Да, мен моята Ето и тя не ги познаеш. Значи не, аз ги намерих, така. Намерил един човек.
Бъди благодарен. Той намери другите двама. Много съм благодарен. Това стига ли? Добре. Мазна. Ами, аз напускам моята барлога с тази тежка раница и с Димитър. Да. Мога да кажа, че беше много забавно и че определено ще ми липсва. Вядай, починай. Задържан. Нагърмян. Его пеше лъжеца. Дед ми скри картините. Това се нарича благородна лъжа. Обяснете на хората, обаче. То се обича да се напи и като се напи да чупи. И аз културно скрих половината работи, които могат да се чупи. С изключение на една чаша. Иска да си взема, Rest in peace, иска да си взема сувенирче за вкъщи. Пеш се нагърмя нещо, се напуши на животно. Пеше изпуши 10 грама митка. И его, гледай, какъв е гейкнат, супер гейкнат. Мега гейкнат. Я не ми кае там, бе. И отиваме на купон. Не отиваме на зоопарка, нали така? Of course. Имам ли кеш? Of course. Смешен въпрос. И Трябва да някакви... да пише и така. ядем някакви работи и отиваме към зоопарка. Аре, пис! Някой друг иска ли? Виж му теглихме на Ти си сега. хубава. Нали говорих? Искам да скрит всичко, дето може да вчупи без на чаша и го успя да изчупи. А защо? Какво прави? Просто я... се напие, обича да чупи. Да, ма днеска сутринта пак ли се напил? Не беше пиян, просто е ретард. А какво стана с водката всъщност? В колата. Малко напочва. Да. Се шегуваш, ама. Ако то отвори някакъв алкохол в колата, ще го сваля. Абсолютно. Аре, според. Добре. Еми, това е явно. Няма повече като коментар. Леко нощ. Няма да чуеш. Ами да. Но спахте ли се всички от 1 до 10? Колко спахте? Като пън. Аз се спа като пън. 10. 10? Ти бе спа на земята. О, аз мога да спа на камък. Ма ти не спа на земята. Моля? Ма ти не спа на земята. Съдата, ама трака отвратителен. Да, и той се оплака. Ами не знам, аз съм толкова изморена, че не ми по какъв матрак. Беше легнал по диагонал по едно време. Тук всъщност има мотел, какво? Мол. И изглежда на нормален мол, ето с ескалатори. Харесва ли ти този мол като човек, който е изпитал и... Благоевград е 10-10, иначе няма мой конвоз, така мол в Благоевград, пък това да е някакъв... Иха! Явно няма... Храна. Има Хермес. Не трябва да гледам. Тук има храна, сигурно. Да, ето пробвай сега. Значи това е кола с лимонада. Ще кажа да ти харесва. Буквално е студен чай с лимон. Буквално. Ти се казваш, че има вкусни студен чай. Ужасно са нарисувани. Ужас! Какво става, маняци? Нагоре. Тук сме в Белене. Е тук фонтана. Ти не яде точно. Ядохме Ти гледаш. един спрайт и 5 цигари. някакви работи. Някой тик-так. Някой тик-ток, я? Тиктоци. Чакай, да снимам за влога. Да снимаш как пада? Чакай. Къде ме е ръката? Аре, давай. Добре, хубаво. И... ето тук сега правим един паричен салон. Ще ходим на зоопарк, нали, Пепи? Да. Така, дам телефона на втория най-добър шофьор, който познавам. Първи си ти, така ли? Да. Аз какво кажа? Напукна всички ядохшки, без съсадко много честно и люто. Да тъпа на всички други в колата. И без това само ги разкарвам. Безплатно при това.
Да. Много ясно ли? Аз карам на памет. Давам телефона, не е то. На този невероятен човек. Хора, ние се наядохме, Пешо изяде едно шкембе. Шкембел. Шкембескус. И стана още по-отвратителен. Дехът му. И няма да се целуваме тази вечер. Вие това не прави криче, знаех. Не само. Особено Пешо като да спа. Санка така го налазихме. Имаше базици. Анди, включи си и ти. Анди, ела тук. Давам телефона на... Давам телефон на Анди Студио. Много. Много се тъби, да. Не се държи така телефона. Трябва да направи Много ми телефона. се спи. Искам на зоопарк. Така. След зоопарка ще се заспим в колата. Няма да ходим на зоопарк. Ще се пуснем малко Вирго. И доктор Донор. И доктор Донор. Няма да пускаме Сабатон. О, как така? И сега Слави Трифонов. нямам търпение да видя лъва. Да, той няма да... Лъв! Лъвът. Айде. Колесницата тръгна. Той изтръгна без нас. Такова е. Не иска. Очакване Цанката да повърне в колата си малко. Краката на Пешо, да. Или върху скоростния мост. Мисля, че не е забавно да му се подиграем в И Пешо момента. да полудее. Ти нямаш вкус. Драйфа. Ще ми падне ръката. Той наистина изглежда. Ерно, нали карах така на чанта, къде? Има чанта. Наве. Ой, няма поръщам в чанта, брат. А къде? Няма ми повърнеш и в колата. Нека да е в турбичката. Броски! Чакай. Харесвам да имат и пари да не работят. И пътните знаци да се Драйфа! Има вода, не? Тя толкова ще побърнала сега. Добре, той наистина му е зле. Ел пипьор! Играем на видим и се видим. Някой от вас. Виждам с моето око М! Нещо с М! Вътре, Отвънка е! вън, с М. Мънти не... Как беше това? Вие сте много умни. Това люлин ли е? Разбирам защо хората твърдят, че не е приятно. Това е мечтане кварталната Станислав. Сигурно съм. Не правете така. Вълхала. Какво е това? Някой викинг. Абсолютен викинг. В момента сме мързеливи. Здравейте. Кой ще го гледа този влог? Много хора. Писця много хора. Що? Оттам. Ми, мама, тати, кака. Аре да видим в Лидъла дали има... Взимам ти интервю. Взимаш ми интервю. От 0 до 10 колко ти хареса почивката? 9. Супер! Това е много. Значи ти хареса. Не ми хареса пътя. Пътя, защото ти го караш. И дай Защото ти някой са бих краката на това. 300 и кусор километра. Да, това не са, аз съм усъкнал на глупост. Ти? Така е 8. 8 е просто много добре. 9 е отлично и 10 е Отличен, много перфектно. отличен. Аха. Айде, може би ще го направя на 8. Добре, аз съм на 8 тогава. Е. Не ходете на Lidl с чорапи. Приятели, вече сме в София. Траурно е. Цанката педали, Цанката пика, ходи до туалетната бос по чорапи. Стигнахме. Да, той вярно, наистина. Пешо най-накрая ще види НДК. Гледал съм НДК. Да, на ти картинка трябва. сега ще я види на живо. И ще му дадем приятелка. Вие изобщо не сте... Може и аз да си намеря. Към мен Някой така на точно по-добре не 15. Там са. 15, Перфект. но 15 ли 15 годишна? 15 Той годишна. иска 15 годишна. С 30 бройки. Ами те Минимум. физическите, учителите по физическо са... Какво беше? Педофили, така че... Питави хора сме. Не, слушайте. Тя няма вкус.
предам Всеки телефона има на право да няма вкус. собственика му. Антония Василева. Влогвай. Да блокам. Ние сме в Голямото Софето. село. Голямото село в България. Прибираме се вече. Жълтите палета, където ги сменят 10 пъти в годината. Още не са направили. Добър ден, хора. Ние сме в Софето и сме за последно заедно. За последно, бе. Никога не знаеш утре какво ще се случи с теб. Добре, момчета, ще ви пратя картичка от Троян. Утре съм на работа, брат. Факт. Аз съм на снимки. Аз съм на работа. Стискаме палец за изпита, защото ще трябва А Вера взима изпита, брой, какво ще го полее? На колко тестопластика ще напиша тройка по мил? Това е въпроса. Всички. Няма да занимават покелятата. Добре, кажете по финал да ми как беше с една точка екскурзията. Аре, пис. Това ли е? Това ли е? Забавно. Айде, забавно. Не, забавно, добре. Вълнуващо. Магнетично. Толкова ли съм близка? Да. Много е красиво, има хубави облаци, обаче той не се впечатлява. Чудесни облаци. Колко красиви облаци. Добре, още. Колко са красиви, мамо. Аз едно също. Това ли? И това е. Ние да не записваме на... Не записваме на грешно. Не така. Не така. Аз не разбирам. А ти какво пиеш? Направи ревю. Червено вино. Дом Перион. Това е нашия Не, тая ракета смет, кога беше? Медовица. Медовица ли пиеш в момента? Един пром Троян. Това е в момента, което е с пластмасовата. Какво е? Черен чай. Кодеин. Това е. Партия меч номер 4. Да, моя баща. Моят човек. Ма, дали цигани? Ма аз не вярвам.